Привет от мен! В това видео ще покажа как бихме могли да качим наше видео в Joomla. И това става много лесно, като за целта ще използвам платформата YouTube и тестовия уебсайт vito.webcell.com. Предварително съм влязъл в vito.webcell.com, а сега ще вляза и в YouTube, където ще намеря някои клипчи, каквото и да е то, например тази прекрасна песен на Лара Фабиан Жотем. Отивайки на видеото, под него можем да видим бутон споделяне и кликвайки върху него имаме три възможности да споделим връзка към видеото, да добавим нашето видео в сайта ни чрез код или да споделим нашето видео по имейл. В нашия случай ние ще вградим видеото в уебсайт. За целта, кликвайки върху опцията вграждане, под нея можем да видим няколко възможности. Например, бихме могли да променим размера на видеоклипа, както и да изберем други настройки, които са ни важни. Аз ще оставя тези настройки каквито са. Ще си копирам този код. Сега ще отида в админ панела на Joomla, след което просто ще си отворя уебсайта Joomla, потребителската част. Всичко с него изглежда наред. И ще включа модулните позиции, като за целта ще отида на Extensions, Templates, Options и ще кликна върху бутона Enabled, записвам и затварям, връщам се на уебсайта, обновявам го и изписвайки наклонена черта след неговия URL адрес, въпросителен знак TP е равно на 1, бих могъл да прегледам модулните позиции и да кача някъде мой примерен модул с видеото, като това ще направя в модула Position 7. И така, отивам сега на модулите, кликвайки върху Extensions, Modules, създавам нов модул, като ще избера модула за HTML код, въвеждам някакво име на модула, съдържание на модула, след което остава да избера неговата модулна позиция, като избирам Position 7 в шаблона Protostar, защото в момента ние ползваме Protostar. Записвам, отварям уебсайта, потребителската му част, обновявам страничката и отгоре вече може да видим нашия примерен модул. Сега остава да вграда в него и видеото, като за целта кликвам веднъж в съдържанието, за да отида на нов параграф. Кликам върху Tools, Source Code и под Source Code поставям ето този код, който предварително съм си копирал. Поставям го, кликвам върху ОК, записвам, отивам на уебсайта, обновявам и нищо не се промени. Създал се само един празен параграф и това се дължи на обстоятелството, че Joomla работи с филтри с оглед на нейната сигурност и един от тези филтри се нарича iframe, който забранява вмъкването на клипове чрез самия таг iframe. За да премахнем това ограничение, отиваме на Extensions, Plugins, след което отиваме на Editors, кликваме върху нашия редактор Editor Tiny MCE, превъртаме надолу и там в опцията Забранени елементи или Prohibited Elements или както там се произнася, виждаме iframe, изтриваме го, след което кликваме върху запис и затваряме, връщаме се при модулите, отивайки на Extensions, Modules, кликваме върху модула, HTML-ския модул, отново отиваме на Tools, Source Code,
И тук си поставяме този код, който преди си копирахме. Кликвам върху ОК. И вече мога да видя видеото, то се появява. Сега кликвам върху бутона за запис. Обновявам сега уебсайта. И тук се вижда клипчето, което в момента работи. Всичко с него е наред. И ако го пусна и увелича сега малко звука, би следвало да го чуем по микрофона. Всичко е наред с видеото. И това е това, което исках да покажа. По същия начин можем да вмъкваме клипчета и в менюта, и на всякакви места. Сега кликвам върху запис и затваряне. Отивам на статии. Кликвам върху бутона New. Създавам си нова статия. Съдържание на статията. Под него ще си въведа вмъкна по-скоро видеото, кликвайки върху Tools, Source Code, поставяйки кода на клипчето, кликвам върху ОК бутона, запис и затваряне, отивам на менюта, кликвам върху New бутона, след което си въвеждам някакво име на менюто, избирам статии, единична статия, Single Article, кликвам на бутона Select, избирам нашата статия, кликвам върху Запис, сега отново отивам на сайта, обновявам и когато кликна на име на менюто, тук ще ми се покаже съдържанието, това видео в момента е в статия, пускам го. И това е това, което исках да покажа за видеото. Благодаря за отделеното време и до скоро!